освен специално за братчетката на Зетя, иде поздрав 2 минути само. Германия в момента е в телефона, ще извинява ти. Иде поздрав, айде момчета. Продължаваме 1000 евро до тук. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 2000 евро! Аплодисменти! За да да сте живи и здрави, специален поздрав за вас и обещава цял живот ще са зад вас. Нали така? Аз разбирам по очите, разбирам на човек. Така. Само да сме живи и здрави и един оригинален геджи като оркестъра. Поздравява с една ръченица. Айде една ръченица, момчета. Благодарим. Продължаваме ли? Айде, татко. $2000 евро дадаха така. Колко стават? Колко? 4000 лева. Браво! Таткото продължава. Таткото почва с български пари, защото е в България и сме българи. Ядем хляб, български хляб ядем. Айде, татко! И моят дядо, той ако беше, колко тук? 200 лева до тога! От дядото. Какво ще желаеш, дядо? Млад си за дядо, няма начин. Каква България? Почнахме Германия вече. 200 лева, 100 евро, още 400 лева станаха. Джанджо.
Още 100 евро, 600 лева. Още 100, 800 лева. Още 100, 1000 лева. Още 100, 1200 лева. 1400 лева. 1600. 1800. 2000. Поздрава е за всички присъстващи. Айде да качек. Аплодисменти за сватовете, за майката и бащата на другата. 8000 лева! Да са живи и здрави! Хайде ще се дава Рашеница да му отпратиме! Рашеница! И така продължаваме с спомата на момичето, брат, сестра, бабата. Айде, бабо! И така една красива баба, една млада баба. Аплодисменти! Бабата от пенсията събрала, нека да е жива и здрава, 600 лева български пари! Жива, здрава да е! Един поздрав, една ръченица, бавна ръченица ще направиш тук, бабо. Може ли? И така продължаваме с братя, сестри, продължение на Бога. Вие коя сте? Сестрата. Ако разгледате за сестрата, близачета. Мале, това е най-хубавото нещо. Ако разгледате за близачката, сигурно 6 минути имате разлика. И така, почваме от сестрата. Дай, тук. Дай! Чакай, момент само. Едак, добре. До тук 200 евро. Какво желаете? За младоженците. Никой не се среща горчиво, да каже малко. Така, да се сграбчат. Никой не се среща. Ало, чакайте ли? Вие веднага тръгнете.
Къде отивате? Значи, айде един кючек, хубав така. Хубава булка. Как си? Арбукам. Виж, сестрата. Вижте. Как се сети за хубава? Дай хубава булка, дай хубава булка, баща е. Дай хубава булка, дай хубава булка, да ви говори сте. Нашата булка, нашите булчи, заповедно. Дай хубава булка, дай хубава булка, да ви говори сте. И така най-хубава булка до тук. Сега продължаваме с сестрата до 200 евро до тук. Спокойно, не да ни бърза. Още 200, 400 евро. Сега най-хубаво след да направим, ако искаш. Казвай какво искаш. Какво? За родителите на момчето. Това е това. Браво на момичето. За родителите на момчето един хубав кючек от оркестъра. Продължаваме 400 евро до тук. Колко са тук? Още 300 евро, 700 евро от сестрата. Аплодисменти за сестрата. Колко? 7 милиарда станаха вече. И 300. Айде един качек за сестрата. Благодарим. Аплодисменти за момичето. И с една ръченица може да ви отпратим. До тук беше, нали? Ръченица! Браво, браво! Сега продължаваме брата. Нека да загледа. Айде, брат ми. Добре дошъл. Захари се казвам. Николай, ти малко на боксар ме приличаш. Не си ли? Ще ви знам да си. Това е съпругата, сигурно. Приятно ми е. Казай, брат ми. Ти по-малък ти си. По-голям. Значи, маткото. 200 евро от Николай, братя. Продължаваме, шановни, с един ключек, всички, които обичат да играят. Специално за булката е... Аз ти имам един брат, той е много
И така, още 50 евро от Николай, 250 евро. Нека да е жив и здрав. Малко каза, ама от сърце. Аплодисменти за Николай. Аде, Ники. Да сте живи и здрави и все така да се обучете. Браво на Ники! И така, това е съпругата на Николай. Аплодисменти за нея. Една червона дама. Аплодисменти няма ли? Добрич! Малко уважение към дамите! 250 евро и от съпругата на Ники станаха 500 евро. От семейството на Ники да сте живи и здрави и продължаваме кичека за всички! Благодарим на Ники и на неговото семейство и продължаваме. Şimdi Outline kardeşim varmış. Gel kardeşim. Başka dine gidecekmiş kardeşim. Gel bakayım Batki. Бързо. Момент само секунда. Бързо момчето на друга сватба ще отива. Ayten den Arif'in çocuklarının gününde 200 lira düğün evine verilir. Sağ olsunlar. Bir güzel ailesi bu masaya gelsin. Hadi bakalım bu güzel една прекрасна дама пристига при мене. Аплодисменти за нея. Лелята на пламена. Такива лели и аз да имах. Как се казва лелята? Илияна. От Леля Илияна 150 евро до тука. Поздрав за младоженица! За младоженците. Така. Хайде, Магалу. Оркестър. Бонус имаше за лилията. Продължаваме. Още 150, 30.